Господин Ангелов, представител на Сдружение Бъдеще чрез спорт и кмета на община Бяла, Анастас Трендафилов, здравейте! Да ни разкажете малко повече за инициативата Милан Джуниор Камп, която за първи път ще се проведе в град Бяла, на Българското Черноморие. Благодаря. Ние от Сдружение Бъдеще чрез спорт работим съвместно с община Бяла, като целта ни е да развиваме обновения спортен комплекс Черноморец в град Бяла. Визията ни е Бяла да се превърне в център на детския спорт по Българското Черноморие. Благодарим и на Милан за съгласието да реализираме тази страхотна инициатива в град Бяла. Събитието ще се проведе от 1 до 6 август. Съответно, идеите ни са да реализираме една страхотна организация, всички да останат доволни, деца, родители. Това е една страхотна възможност за децата да усетят една невероятна атмосфера, да станат част от футболен клуб Милан, както и в последствие възможността да отидат в Милано. Така че още веднъж благодарим на община Бяла за сътрудничеството и ще се видим от 1 до 6 август на Българския Черноморец е град Бяла. Господин Трендафилов, защо точно решихте вие, вашата община, да се заеме с такъв амбициозен проект? Може би първо, защото имаме възможност. Изградихме един хубав спортен комплекс с хубав футболен терен. Още когато замисляхме проекта, идеята беше да развиваме предимно детски и юношески спорт. И проекта на Милан изцяло се вписва в нашата концепция. И освен това, Милан е един от най-популярните футболни клубове в света. И за нас е удоволствие да бъдем част от този проект. И при положение, че това са съвсем млади спортисти, футболисти, с удоволствие ще ги посрещнем в Бяла, като се надяваме да бъдем домакини за втори, за трети, за много пъти. Добре, благодаря ви, успех!